Те гола на Димитър Бербатов са водеща новина в света на спорта, не само за английските, но и за световните медии. Вестник Сън, който вчера сутринта твърдеше, че Бербатов се бори да остане в Юнайтед, днес не пести суперлативите си към българския нападател. Родният град на Димитър Бербатов също е във възторг от 5 попадения, с които благоевградчанинът влезе в историята на английската висша лига. Ден след триумфа, наш екип се срещна с първия треньор на звездата от Манчестър Юнайтед. Славчо Моралиев е човекът, който неотлъчно е стоял до Бербатов още от постъпването му в спортното училище. Казва, че всеотдайността и дисциплината са основните качества, благодарение на които днес Бербатов е най-известният български футболист. Той се отличаваше с, как да ви кажа, с моженето. Той беше изключителен по отношение на трудолюбието и много редовен. Нито една тренировка не е изпуснал. След блестящите 5 гола на Бербатов, които отново дадоха повод за гордост на цяла България, треньорът му едва сдържа сълзите си. Казва, че не е изпуснал и мач на своя ученик и до днес пази всички подаръци от него. Ще ми остана един спомен. Така искаха даже много приятели, истински, пари ми даваха за него. За това нещо, но не, никога няма да се разделя с това. Това е футболното игрище на спортното училище в Благоевград, на което Бербатов е тренирал преди да се отправи към големите европейски терени. Всеки гол на Митко тук е истински празник. Гордея се, че сме известни вече до такава степен, че той се включва в листата за най-много голове вкарани в един матч. Гордееме се, че от Пирин тръгнал, от нашия град. Ние, които работиме в сферата на футбола, имаме нужда от личности, които да ни водят. Доказателство, че съществуваме все още на картата. И днес успехите на Димитър Бербатов са вдъхновение за младите футболисти, които се учат от неговия пример. Аз съм учил на Манчестър Юнайтед. Искаш ли да станеш като Бербатов, като пораснеш? Искам, ама трябва да уча, да стана по-добър. За BTV новините от Благоевград, Ивайло Везенков.